This conference will now be recorded. Трябва да ви информирам, че ще направим запис. Много лошо се чува, не мога да разбера защо. Отново молбата ми е тези, микрофон да го изключат. Старт и с Бога напред. Добър ден отново. Започваме, няма да чакаме повече. Сега чувам поне, че няма тази микрофония, която беше в тестовата част, която направихме. Аз се казвам Любов Панайотова и ви приветствам. Директор съм на Европейски институт, като добре дошли на тази наша видеоконференция. Веднага искам да кажа, че тя е първата ми видеоконференция, въпреки че многократно съм била по различни студия в различни формати и дебат. Но тази онлайн конференция, надявам се да бъде интересна за вас. Тя е финална за нашия проект Граждани и бизнес, партньори в управлението на отпадъци от текстил и обувки. Също така ще във втората част ще засегнем зелената сделка с голяма конкретика в текстила. Така че ние сме тук двете с Илияна Павлова, която представлява нашия партньор Българска стопанска камара и е директор на програмата Енергетика и климат в Българската стопанска камара. Така че отговаряме напълно на името на нашия проект, който е, отново повтарям, граждани и бизнес партньори в управлението на отпадъци от текстил и обувки. За момент съм извадила програмата тук, но ще я затворя, за да започна с първата презентация, която искам да направя с вас. Ще ме извините, разбира се, малко ми е ново това устройство, така че бих искала да
мога да достигна до моята презентация, която не мога явно да направя, но... Не, затвори, ема, тя се намира тук в... Ами затвори това и... Не, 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 аз ще влеза от... Надявам се, че може да се вижда вече тази презентация. Това е проект, който беше финансиран от програмата Добро управление, оперативна програма Добро управление, по схемата за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ към неправителствени организации, която толкова дълго чакахме да бъде през този финансов период пусната. И естествено, когато имаше повикване за набиране на проекти, ние с Стопанската камара решихме, тъй като за нас беше ясно, че искахме да опитаме този проект, свързан най-вече с необходимостта от 1 януари 2025 година държавите членки да въведат разделното събиране на текстил и обувки. И в тази връзка решихме, че е необходимо да обединим усилия, т.е. ние като представители на бизнеса и Стопанската камара, представляваща толкова асоциации и организации на производители, занимаващи се с различни бизнеси, да обединим усилия и съвместно с местните власти, които трябваше да бъдат в основата на предложения за това отделно събиране и организация по събирането, как тя да бъде направена, да се превърнат в партньори. Опитахме се естествено да проучим как това е в различните страни членки, там където вече се е въведено и се действа. Нашите цели на проекта, които виждате изписани, надявам се, е повишаването на участие и ангажираността на гражданите, бизнеса в процесите на формулиране на промени в тази политика на управление на масови разпространени отпадъци, а специфичните ни цели беше наистина насърчаване на това участие на гражданите, защото без тях нищо не може да се случи. Ние виждаме до някъде това в активността при сегашното разделно събиране на някои от продуктите и как може да бъде ефективно за всички нас, т.е. за участниците от бизнеса, които трябва по някакъв начин да се ангажират с това събиране и да участват в принципите на кръговата икономика. Какви дейности бяха така решени за проекта? Естествено, това проучване и анализ на практиките за събиране, оползотворяване на отпадъци, третиране от текстил и обувки, което моята колега Илияна ще запознае малко по-подробно. Разгледани бяха няколко страни, опит от Франция, Австрия, редица скандинавски и Норвегия, Швеция, където те са доста по-напред в този опит. Бяхме решили да имаме една засилена национална кампания за повишаване на обществената осведоменост, защото отново казвам, че без гражданите този процес е немислим. И какво представлява всъщност текстила и обувките?
като разделно събиране и какъв живот могат да имат след това. Естествено, съвместни дейности за разработване и представяне на определени препоръки, които ще разкажем как минаха, и разработване един проект на модел за граждански мониторинг, като ние избрахме три пилотни общини, с които проведахме срещи, опитахме се да видим тяхната проблематика и го развихме аналитично в един доклад. Виждате изписани резултатите от изпълнението на проекта, това проучване, доклад, който показваше добрите практики и проблеми, естествено, при събиране и третиране или оползотворяване на отпадъците от текстил и обувки, повишеното ниво на информираност за масово разпространените отпадъци и възможностите пред граждани, проведената национална информационна кампания с изяви по медиите, дискусии, които имахме в различни телевизии и онлайн издания. Естествено, разработена брошура, банер и този модел, който беше описан. И трябваше да завършим с една подготвена в края на март хубава конференция с международно участие, с поканени хора от Европейската комисия, от представителите в Брюксел на рециклиращата индустрия, но за съжаление всички пострадахме от тези извънредни мерки, които бяха наложени във връзка с кризисното санитарно-здравно епидемиологично състояние, което се случи в Европа. Естествено, нашата идея е да не приключим само с тази видеоконференция. Надяваме се да имаме отново една конференция по-мащабна и по-детайлизирана през началото на есента, когато всичко се нормализира, но в рамките на този проект просто бяхме задължени, за да може да го приключим, тъй като времето ни изтичаше. И за това ние решихме да проведем тази конференция, която се надяваме да се превърне в една интересна дискусия. Само две думи последно ще кажа за този устойчив модел на граждански мониторинг, защото аз като неправителствена организация се стремя винаги да представлявам по някакъв начин идеите и желанията на гражданите, които смятат, че подход с конкретика и взаимодействие с местните власти е изключително важен. Както споменах, ние разработихме и разгледахме три общини. Това са Сливен, Кюстендил и един софийски район, район Кремиковци, които бяха интересни. Всяка една, няма да навлизам в детайлите, но всичките бяха много различни, с общините и с директорите, отговарящи за екологията, с които се срещнахме, разговаряхме, обменяхме кореспонденция и експертите, които се занимаваха с този проблем. Видяхме готовността им, желанието наистина да има едно публично-частно партньорство, в което и двете страни да бъде изгодно и за двете страни. Аз ще спра в момента тук и бих искала да дам думата на госпожа Илияна Павлова да продължи с конкретиката по нашите препоръки. Преди това, каква фактология ние открихме, когато проучвахме опита на другите страни членки. И след това ще се върна на програмата, която ще продължи. Чакаме да включи Марти. Да, ако може. Мартин, ако може да бъде даден достъп на...
Извинявам се, бях се. Преговорител при тебе. Преговорител. Да, и аз да кажа, че на мен ми е за пръв път участието в такова събитие онлайн. Изключая конференциите, които правим с наши международни партньори, които са в рамките на 5 до 10 участника. За една такава многолюдна конференция е новост и съвсем така различни са проблемите, които срещаме. Да кажа, че с колегите от Европейския институт и за нас беше истинско предизвикателство да тръгнем с тази тема да се борим. Хубаво е, че в структурата на Българска стопанска камара имахме нов член на Асоциацията на преработвателите на дрехи и втора употреба, които ни оказаха доста сериозно съдействие. И така с усилията на всички колеги ние започнахме да разработваме тази тема. Откъде тръгнахме? Това, което установихме като данни, като информация налична в публичното пространство, беше предимно информация, свързана с текстилните отпадъци от индустрията. И то до толкова, доколкото индустриалните предприятия, както тези, които произвеждат текстил, така и тези, които произвеждат чивашки и трикотажни изделия, защото всичко това са отпадъци от текстил, те докладват количествата си и какво е тяхното, каква е тяхната съдба, да кажем, на Национален статистически институт и съответно на Изпълнителната агенция по околна среда. Това, което установихме, че повече от 60% от тези отпадъци, текстилните отпадъци на индустрията, се рециклират по някакъв начин, дали енергийно, дали по друг начин, но така или иначе те имат ясен и, както бих така от днешната позиция бих се изразила, добре трасиран път. Но въпреки това има редица, как да кажа, неща, които следва да бъдат уточнявани, защото зад рециклиране на термина рециклиране се различните колеги влагат различен смисъл и оттам нататък в много случаи тези данни подлежат на специфично интерпретиране. Що се отнася обаче до текстилните отпадъци от бита? Официални данни практически няма. Какви са количествата образувани, събирани, депонирани и така нататък, не може да се... Да не говорим за рециклирани, такива данни няма. Това, което можем да преизчислим, разбира се, доста така приблизително, са тези 15 000 тона, например, за 2017 година, като се използват данните от морфологията за битовите отпадъци. Що се отнася до разделното събиране, нашите колеги от асоциацията имаха кампания цялата 2019 година и практически при тях се е събран едно количество от 1800 тона, което така на фона на 15 000 хична е малко, още повече ще говорим за пилотна кампания, която така се провежда с доброто желание и с ентусиазма на колегите от асоциацията. Що се отнася до това, доколко е възможно възстановяването на текстил, счита се в световен мащаб, че 70% от текстилните отпадъци са възможни за повторна употреба. У нас, според данни на колегите, са около 50%.
характеристики на текстилните отпадъци, които са важни за от гледна точка на събирането и по-нататъчното обработване, това е, че тези влакна, естествените текстилни влакна, памук, вълна, лен и така нататък, са устойчиви и дълго се разграждат. При тяхното разграждане се отделят значителни количества парникови газове, а синтетиката, която се използва, не се разгражда въобще или поне е достатъчно дълго. Какви са количествата, тъй като колегите от асоциацията се така отчитат своя бизнес именно в сектора текстил, виждате, те имат доста така добри обороти в рамките на годините от повторната употреба, която съгласно и новия план за действие на Европейската комисия, едно от основните действия за намаляване на въздействието на отпадъците върху околната среда. Вижда се, че заетостта в сектора намалява главно поради факта, че се развива сериозно интернет търговията и в днешните условия, пък след тези сериозни положения, които санитарни имахме, тази търговия не е само за този сектор, тя се развива в почти всички сектори, свързани с продажба на потребителски стоки. Освен това, колегите са стартирали няколко пилотни проекта за събиране на ненужен текстил в общините. Те са така разпространили свои собствени контейнери за разделното събиране. Аз се надявам, че се включиха вече и те в нашата конференция, така че така с удоволствие бихме ги чули и тях с допълнителна информация, разбира се. Факт е, че редица общини тръгнаха в тази посока на разделно събиране на текстилните отпадъци преди доста години, провокирани по един или друг начин и със съдействие на бизнеса категорично. И се оказва, че публично-частното партньорство в редица случаи дава доста добри резултати. Както каза госпожа Панайотова, ние се постарахме нещата, до които сме стигнали, които сме анализирали, да бъдат представени на законодателните органи, на Министерството на околната среда и още повече на Комисията по околна среда. И на тези срещи обсъждахме първо нещата, които резултатите от проучването, което сме направили по проекта и виждането, което ние оформихме в нашия екип за това как би следвало да се изгради в страната работеща система за разделно събиране и по-нататъчно преработване на третиране, както се казва в някои нормативни дори актове, на текстилните отпадъци, като стъпваме на изискването на комисията за прилагането на разширената отговорност на производителите при управлението на отпадъците от текстил. Разбира се, тази разширена отговорност е за всички масови разпространени отпадъци, но така или иначе ние днес коментираме текстил. В този смисъл ние сме коментирали статута на организацията, кой следва да членува, какво финансиране тя трябва да получава и откъде и как да бъдат отчитани резултатите от дейността на тази организация и най-вече на страната. Сега в детайли, като как горе-долу ние виждаме тази законодателна рамка. Възможните източници за финансиране, считам, че това е един от най-важните моменти в формирането и в
разработването на една система, откъде ще дойдат финансите за нейното разработване. Единият вариант, върху който сме разсъждавали, това беше да бъде такса битови отпадъци без някаква сериозна допълнителна организация, която да бъде съставена, като общините финансират дейностите по разделно събиране и след това се ориентират към публично-частни партньорства за преработката, депонирането и по-нататъчното движение на отпадъците от текстил, така че то да бъде съобразено с законовите изисквания. И другия вариант е разширената отговорност на производителите, при която се събират продуктовите такси, които вече всички доста добре познаваме. Финансовите средства и двата случая се събират от потребителите без значение коя система ще бъде избрана. Всяка година се плащат такса битови отпадъци. Всеки, който влезе в магазин за текстилно изделие и си купи такова, трябва да плати и въпросната продуктова такса. Друг е въпросът от след набирането на средствата, как те стигат до отделните дейности, които трябва да бъдат финансирани с тези средства. В първия случай, когато минаваме през такса битови отпадъци, дейностите се организират от общините, а когато се ползва разширената отговорност, тогава имаме организации по оползотворяване или индивидуална система, които не са специално индивидуалната система и организациите по оползотворяване не са нещо ново за нашия обществен живот. Но нашето предложение е тези неща, специално организацията по оползотворяване, да бъде поставена на други по-прозрачни и по-добре работещи принципи. Като цяло и във всички случаи целите се поставят на национално ниво и най-вече те идват и от нормативните актове, които приема Европейската комисия. Когато се използва такса битови отпадъци, целите се отчитат по различните направления. Запустите на пазара количества производители и търговци съответно, за събраните излезли от употреба текстилни продукти от общините, за оползотворените, обезвредените, преработвателите, търговците и операторите на депа. Когато използваме организацията по оползотворяване, обикновено информацията се съсредоточава в рамките на тази организация и се подава от съответните членове на тази организация. За излезлите от употреба текстилни продукти от лицата, които събират и транспортират, които също са членове на организацията или са в договорни отношения с нея за изпълнение на дейности. За оползотворените и обезвредени от количества, информацията се събира от преработвателите и търговците и от операторите на депа. Предполагам, че на всички е известно, че комисията се е заела с доста сериозен труд да направи алгоритмите за отчитане на целите, за отчитане изпълнението на целите в доста строг и вариант, в смисъл, че всички страни работят по един и същи алгоритъм, така че да се получават съпоставими резултати. Тоест резултатите от отделните страни да ясно да кореспондират с резултатите помежду им. Що се отнася за отчитане на разходите за изпълнение на целите, при такса битови отпадъци, както и до момента, мисля, че няма нужда да се убеждаваме за това, липсва проследимост и много са трудностите, които
срещат и самите общински администрации, пък и ние като граждани в повечето случаи не получаваме почти никаква обратна връзка за това какви разходи и по какви направления са направени. При организацията по оползотворяване на отпадъците, текстилните отпадъци, считаме, че когато се създаде конкуренция между отделните участници във всички етапи и реална възможност се реализира и възможността за проследяване на разходите. Какво искам да кажа? Че когато всъщност разходите се правят от фирмите, които осъществяват разделното събиране и тези, които ще правят по-нататъчната преработка, депониране и така нататък. Когато финансовите средства са концентрирани в организацията по оползотворяване, тя вече може да направи дали търг, дали при други, други средства да използва, да подбере оптималния изпълнител, така че разходите, които се правят за разделното събиране и за оползотворяване на тези отпадъци, да бъдат оптимални и да покриват точно изискванията, които са поставени към тези дейности. Практически с организациите по оползотворяване се осъществява ефективното прилагане на принципа замърсителя плаща, което ние би следвало не само за текстилните отпадъци, за всички отпадъци, в това число и масови и битовите отпадъци, общия битов отпадък, трябва да търсим, така че да има ясна заинтересованост в замърсителите да изпълняват точно тези изисквания, които са поставени във връзка с управлението на отпадъците. Като цяло, алгоритъма за финансирането на разширената отговорност на производителите е основан на продуктовата такса, която трябва да бъде базирана на необходимите разходи за управлението на отпадъците. И това твърдение ни искаме да в управлението на отпадъците от текстил именно да се въведе наистина такъв справедлив принцип и да се стимулират предприятията, които правят събирането, правят преработването, депонирането по екологосъобразен начин и практически няма съмнение относно доброто стопанисване на отпадъка и ясно проследимия път на този отпадък. По-нататъка за изпълнението на дейностите във връзка с тази разширена отговорност, ние считаме, че това трябва да бъде една национална организация по оползотворяване и в нейното управление да бъдат представени задължените лица, пускащите на пазара, производители и вносители. Така след като подготвихме презентацията, пък и след като коментирахме нещата и с комисията, и с Министерството на околната среда, може би следва да се разсъждава и върху темата в тези задължени лица да бъдат включени и търговците, т.е. дистрибуторите на съответните продукти, защото по другите масово разпространени отпадъци много често сме стигали до извода, че всъщност търговците, дистрибуторите имат една много съществена роля при разделното събиране. В управлението на организацията по оползотворяване трябва да бъде осигурено представителство на фирмите за разделно събиране и рециклиране, както и на административните органи, общински и национални. Следва да бъде отбелязано, че в организацията по оползотворяване държавата има решаваща роля при определяне на целите и начините на тяхното отчитане, според това, както споменах преди, че
Това са европейски цели и държавата е отговорна. Накрая са, да, и там няма, не би следвало да има някаква конкуренция между отделните оператори. Таксата следва да покрива разходите за разделно събиране и третиране на отпадъците. Тази такса трябва да бъде използвана и за популяризиране на дейностите и за образователни мероприятия. Нищо ново под слънцето, както се казва. Това фигурира и в многото организации по оползотворяване, които действат на територията на нашата страна. В случая с не само с текстила и с редица други потоци, разбира се, трябва да се отчита и факта за формирането на продукти за повторна употреба. И тук в това направление следва да се разработат точни и ясни правила за бизнеса заед в сектора. И разбира се, когато се разработват тези правила, бизнесите са тези, които трябва да ги предлагат и съответно да бъдат отчитани от администрацията, така че те да бъдат включени в статута и в алгоритмите за работа на организацията по оползотворяване. Акумулираната такса следва да се разпределя за дейностите по събиране, оползотворяване и обезвреждане на текстилните отпадъци, така, щото разходите на отделните оператори, които може и да не членуват в тази организация, но разходите на тези оператори да бъдат покрити от въпросната продуктова такса. Тази организация при всички случаи не разпределя печалба, има един определен минимум от изисквания, които поставя Европейската комисия, както споменах в началото. Заинтересованите страни, това са пускащите на пазара и фирмите, които събират и оползотворяват, правят предложения за размера на продуктовата такса, като държавата следва да утвърди такива единни такси, които да бъдат така прилагани в рамките на цялата страна. Както споменах, бюджет трябва да бъде предвиждан за разяснителни кампании, да бъде утвърден от държавен орган и трябва да изпълнява целите на пускащите на пазара текстилни обувни изделия. Информацията за дейността на организацията, финансова и технически, следва да бъде публична, предвид характера на средствата, акумулирани в нея. Нещото, което сме коментирали с колеги от бизнеса, беше, че една такава, че ПУДОС би могъл да изпълнява тази функция на национална организация по оползотворяване, но така, тъй като той и в момента акумулира някакви средства, но тези средства, както на всички ни е известно, се събират за отпадъци, а всъщност се употребяват за цели, които се определят от Министерството на околната среда и водите, а не по направление отпадъци. В резултат на така изказаното предложение, потребителите имат съществени задължения. Едно от най-важните е да заплатят въпросата по продуктова такса и съответно да правят разделяне на отпадъците от текстил от другите общи отпадъци и също така да използват, когато се въведе тази система, да използват съответните съдове, които се прилагат за целта, като би следвало да подлежат на санкции. Не, че за към момента няма санкции, но доколко, може би, да, госпожа Панайотова ще ни каже от опита си с общините какво е, какъв е резултата. Що се отнася до задълженията на общините и държавата, на администрацията, факт е, че целта на Европа да се стигне до депониране нула в един сравнително обозрим срок, за което практически отговаря държавата. Тя трябва да създаде тези условия за това нулево депониране и да създава
условия за разширяване на количествата за повторна употреба или за друго рециклиране, което да е възможно и ще видим как го правят в другите страни по-късно. Едно от нещата, които считаме, че е много важно задължение на държавата, е да въведе регистрацията на населението по местоживеене, така че да могат да се обвържат плащаните такси, битови отпадъци с количествата образувани отпадъци и битови, разбира се, и по този начин самото население да има стимул да прави разделно събиране, така че количествата, които се изхвърлят в общите съдове, да бъдат все по-малко и количествата депонирани отпадъци да са да намаляват. И съответно да се създаде и подходящата правна рамка за създаване на и функциониране на организацията по оползотворяване. Общините и държавата следва да съгласуват с лицата в организацията целите, да се, това е една възможност да се направи адекватно разполагане на тези цели във времето, така че те да бъдат постижими и бизнеса да има достатъчно капацитет да ги изпълнява, да участват в кампаниите за насърчаване на разделното събиране и да утвърждават годишните доклади на организацията. И преди да ви благодаря за вниманието, днес преди да стартираме, направих преглед на какво става с битовите отпадъци. Последните данни, които видях, беха за 2017 година. Това е 3 милиона тона битов отпадък е формиран в страната. Прави впечатление, че през последните години расте. Може би това се дължи на факта, че в дебата вече се претегля отпадък, който се депонира. Не мога да кажа. Но от този, това количество 3 милиона, около 1 милион и 100 директно отива за депониране, а 1 милион и 900 примерно се, или може би по-малко, отиват към за предварително третиране, което е така по моя информация, това е сортирането, което се прави на депата. То е, и от това сортиране не мога да кажа, че много висок процент излиза с количества за повторна употреба и пак така повече, може би от половината отива за депониране. Така че ние сме доста, струва ми се, далече от изискването за нулевото депониране и така имаме какво да правим от тук нататъка. Вече благодаря за вниманието и продължаваме по програмата. Благодаря, Илияна. Аз това, което искам да допълна, преди да продължа с другата тема, е, че за съжаление, нашия проект попадна в един период, както в началото обясних, не само финалната ни конференция, но един период в края на миналата година, в който имаше сетресения големи в Министерство на екологията, смяна на министър, при което ние не можахме в детайли да обсъдим. Имахме среща едва март месец в началото с Министерството, но пък в Народното събрание с председателя на Комисията по околна среда, госпожа Евелина Василева, както и няколко депутата от Комисията. Впоследствие на един много голям форум с новия министър, пак в Народното събрание, организиран от комисията, отново във връзка с проблема, който възникна в България, отново
да не го наричаме чак скандал, въпреки че така беше формулиран в пресата. Въобще, нашия проект попадна в един период, в който в България от една страна се насочваше вниманието към отпадъците и проблема с управлението на отпадъците. От друга страна, той беше изместван на перспективата, която предстои и какво би могло добро да се направи в бъдеще, а се предприемаха определени така по-кризисни мерки. Но въпреки всичко, както споменах, ние успяхме да осъществим всичките ни срещи, контактите с общините, споменахме, че бяха много добри, защото видяхме на практика тяхната загриженост за управление на населените места и как те самите много разчитат, но нямат доверие в поради липса на регламенти, много други причини, на това публично-частно партньорство, което да бъде добро и за двете страни. Срещите ни са детайлно разписани, ние ги разпространяваме през нашите сайтове и канали, както и чрез Европа директно, и се надяваме да може да достигнат до максимален брой хора, които да споделят това виждане, което ние имаме. Сега бих искала малко да се фокусирам на зелената сделка, както тук е написано, новите европейски политики и законодателството по околна среда. Изключително много се говори, всъщност правилното говорене е за зеления пакт, но като всички неща в живия живот се наложи думата зелената сделка. Включително и в заседание на Министерски съвет чуваме министри, които употребяват този термин. Всъщност, превръщането на това предизвикателство, Европейската комисия, новата комисия на Урсула фон дер Лайен, иска да бъде една, освен предизвикателство, което да може да бъде постигнато, както спомена и Илияна, за тази неутралитет в едно не много далечно бъдеще, 2050 година. Но и в които няма да има нетни емисии на парниковите газове, но и икономическия растеж няма да зависи от използването на ресурси. Тоест, това е формулировката. Това предизвикателство комисията зададе като уникална възможност, която беше представена в края на миналата година, като пакт има за цел естествено опазването на съхранението, увеличението на природния капитал на Европа, на Европейския съюз, на страните, които го съставляват, както естествено защита на здравето, благосъстоянието на гражданите и защита от свързаните с околната среда рискове и въздействия. Амбициите, естествено, на Зеления пакт по отношение на околната среда не се лимитират в определени мерки, само които да бъдат взети. През пролетта и с възникването на тази ситуация, която предизвика COVID-19, амбициите са още по-големи. Защото когато отчетаха 100 дни, които през март месец минаха така доста незабелязано на фона на фрустрацията, която цареше навсякъде в страните членки, отново казвам във връзка с ситуацията за COVID-19, всъщност проучванията показаха, че 93% от европейците смятат, че имаме проблеми с околната среда, най-общо казано, и че 93 отново смятат, че трябва да се предприемат спешни мерки по отношение на различните аспекти за справянето с
Така че в контекста на този зелен пакт, естествено, комисията изработи стратегия за изпълнение на програма, която до 2030 година, съгласувана с Организацията на Обединените нации, целите за това устойчиво развитие. В графиката, която, надявам се, виждате на екрана си, илюстрира различните елементи на този зелен пакт, който, освен пакт за климата, с конкретен закон за климата, би трябвало да обхване сектори като енергетика, сгради, промишленост, транспортна мобилност и така нататък, които да могат да доведат до иновации. С конкретните иновации всички знаем, и най-вече бизнеса, че парите са в иновациите. Като казах, стотени на комисията, комисията разработи много неща, включително предложение за трансформация на тази икономика на Европейския съюз с цел нейното устойчиво бъдеще, определен набор от политики, идеи за тази дълбока трансформация, която виждаме изброените сектори. И най-вече си даде сметка, че цитата е на председателя на комисията, в този преход трябва да участват всички, а Франс Тимерманс, който е заместник-председател, но натоварен с тъй наречения зелен пакт, допълни, че ние се нуждаем от един справедлив преход за всички или той изобщо няма да проработи. Така че термина механизъм за справедлив преход се наложи, който сам по себе си тези мерки, които комисията иска да предприеме, да бъдат достатъчни за постигане на целите на Европейския зелен пакт. Какво ще представлява този механизъм за справедлив преход, за да се намери решение на тези предизвикателства, се заделиха достатъчно като обем средства, които да бъде постигната тази неутралност по отношение на климата към 2050, като в последния месец вече имаме една много сериозна петиция за допълнителен бюджет от 500 милиарда всяка година. Петицията получи необходимия над милион подписа, за да бъде внесена, където се иска дори намаляване на срока не до 2050, а целите да бъдат до 2030 година, което е много сериозно предизвикателство. Ще бъдат променени правилата за държавна помощ, за да се насърчат зелените инвестиции, финансиране на справедливия преход. Тук се заделят над 7 милиарда, 7,5 по-точно, които да могат да привлечат още между 30 и 50 милиарда. Ще има план за преход и силно управление. Естествено, ще бъде оказана техническа помощ. Ще се говори и за регионите, които имат нужда да достигнат и ще бъде рисковано, ще минат през риск, за да могат да достигнат определени показатели. За тях също има заделени средства. Програмата е, както казах, изключително амбициозна. Същевременно се направи и една програма за устойчива промишленост. За кръгова икономика говорихме много отдавна, но в конкретиката, в която комисията излезе с този план, за да се постигнат целите на Европейския съюз в областта на климата и околната среда, с нова промишлена политика, отново основана на кръговата икономика, но най-вече на
икономика, която годишния добив на суровини, виждаме, че искаме да бъде, който се утроил до 2017-та, искаме да не загубим това биоразнообразие с недостига на вода, който преработва преработвателните промишлености на различните сектори използват. Текстила е един от много ресурсоемките сектори. Виждаме, че промишлеността генерира 20% от всички емисии в Европейския съюз и като едва от 12% от суровините, използвани от промишлеността, отиват и могат да бъдат рециклирани. Всичкото това говори, че проблемът е много сериозен. Същевременно видяхме колко е важно Европа да не загуби своята промишленост и отново да може да релокализира, както се употребява термина, в страните членки промишлени производства, но по друг начин, с друга философия. И за това пандемията допълнително допринесе. Така че до лятото 2020 ще имаме нов план с оценка за въздействието, как това може да стане и какво е необходимо, за да достигнем 2030, т.е. само следващите 10 години, 50% да бъдат намалени емисиите и да се достигне 55% от нивото, което е било през 90-та година, 1990-та година. Промишлените отрасли трябва да бъдат подпомогнати, за да се модернизират. Тук, естествено, основната цел е да се стимулира развитието на такива пазари, неутрални по отношение на климата и кръговата икономика, кръговите продукти. Като от съществено значение в този план са декарбонизация и модернизация на тези енергоемки отрасли, като стоманодобив, производството на цимент и други, самата енергетика. И комисията ще направи, казах, до лятото предложение, което да подкрепи прехода на стоманодобивната промишленост към нулеви въглеродни емисии до 2030. Тази устойчива промишленост в плана много важно е да бъдат представени тъй наречените устойчиви продукти. Устойчиви продукти са продукти, чийто живот може да бъде удължен. И съсредоточаването върху тези сектори, които виждаме тук изброени текстил, строителство, електроника, пластмаси, като най-характерни и най-интензивно използващи природни ресурси, комисията ще предложи мерки, за да се гарантира до 2030 всички опаковки в Европейския съюз да бъдат годни за повторна употреба или рециклиране, а новите бизнес модели, основани на отдаване под наем, на стоки, услуги или друго, ще спомогнат за тези нови модели на потребление на продуктите за еднократна или ограничена употреба. Какво включва този план за кръгова икономика? Политика за устойчиви продукти. Устойчивите продукти е нещо, което е хем много общо и същевременно много конкретно, ако минем през няколкото примера, които комисията изтъква, като електроника и информационно-комуникационна техника. Това е един от най-бързо развиващите се потоци на отпадъци в Европейския съюз. Електрическото, електронното оборудване. Двама от трима европейци са използвали цифровите си устройства по-дълго при условие и искат да продължат да ги използват
че производителността им не намалява толкова бързо и значително. Целта е продуктите, пуснати на пазара, да бъдат проектирани така, че да издържат по-дълго, да могат да се ремонтират, което не беше философията в никакъв случай за сега. И този апгрейд, което за съжаление няма точна дума на български, актуализацията на продукта или неговото рециклиране и повторна употреба да могат да се осъществяват. Инициативата за тази кръгова електроника и информационно-комуникационна техника за постигане на по-дълъг жизнен цикъл на продуктите, подобряване събирането, третирането на тези отпадъци е в основата на идеята за този сектор, който комисията иска да помогне с определени финансови стимули и естествено с ново законодателство. Текстила. На текстила ще се спрем много по-подробно, малко по-натам, но текстила в световен мащаб е товар, който се изпраща за изгаряне, депонира всяка секунда. И се счита, че по-малко от 1% от произведения в света текстил се рециклира в нов такъв. Новите бизнес модели, които трябва да получат стимул, е да се засили това сортиране, най-вече повторната употреба и рециклирането, разбира се, на текстила, като се позволи на потребителите да избират този устойчив текстил с еко-дизайн, еко-лейбълинг. Ще се прилага много по-широка гама от продукти и дрехите да бъдат направени така, че да издържат много по-дълго. Трябва да се засили конкурентоспособността. Това е идеята на Европейската комисия в иновации в сектора и насърчаване на пазара, т.е. потребителя, да може да бъде стимулиран за повторна употреба на текстилните продукти. Както казах, малко по-натам ще се спрем. Друг един много важен сектор е пластмасата. Очаква се, за съжаление, тя да се удвои през следващите 20 години до 50-та година. Може би ще представлява 20% от потреблението на нефт и 15% от емисиите на парниковите газове, а океаните могат да съдържат много повече пластмаса, микрочастици, отколкото риба. Това е в контекста на синята енергия и съхранение на морските ресурси, което е едно много голямо направление, също развито от комисията. Продуктите за еднократна употреба, доколкото е възможно, ще бъдат прекратени и заменени с такива с многократна употреба. Борбата срещу пластмасовите микрочастици, която е така най-пагубното нещо в момента. Умишлено ще трябва да се добавят микрочастици за увеличаване и освояването на тези частици на всички етапи на жизнения цикъл на този продукт. И новите задължения ще изискват съдържанието на рециклираните материали, специален акцент върху тези пластмасови микрочастици да има, както и да се разработят иновации в пластмаси на биологична основа и биоразградимите пластмаси, които да бъдат тези иновации в пластмасите. Сектора хранителни отпадъци и опаковки също е задълбочено разгледан. Опаковките ще имат нови задължителни изисквания относно това какво се допуска на пазара на Европейския съюз. Ние всички знаем, че идеята, която имаше от фермата до трапезата, това беше една инициатива на предишната комисия, но на база на тази инициатива европейската храна стана прочута с това, че тя е безопасна, питателна, с много високо качество и всичкото това трябва отново да се съхрани. Но новото законодателство, което се предвижда, комисар Стела Кириакидис
каза много ясно, с 50% да се намалят пестицидите, с поне 20% торовете и всичките стимуланти, да се увеличи биоземеделието с 25%, да се намалят 50% антибиотиците, които се използват във фермата в момента, така че европейското земеделие, включително и рибопроизводството, рибари, европейски земеделци, те са изключително важни в управлението на този преход към промяна на икономиката. Храните, казах, че ще има и отпадъците нови законодателни мерки. И по-конкретно за отпадъците ще бъдат предприети мерки за предотвратяване и намаляване на тези отпадъци, което и Илияна спомена. Тук говорим за битовите отпадъци. Виждаме, че всеки гражданин произвежда почти половин тон отпадъци годишно, битови, комунални отпадъци. Каква ще бъде гаранцията за по-малко отпадъци? Усилията трябва да са насочени към избягване на производството на отпадъци, като те могат да бъдат преобразувани в висококачествени вторични суровини. Включително се разговаря за добре функциониращ пазар на тези вторични суровини. И комисията проучва възможност за хармонизиране на един общ модел за разделно събиране на отпадъци и етикетиране в рамките на Европейския съюз. Най-вече, за да може да бъде пресечен това, което и ние изпитахме, справянето с незаконния превоз на отпадъци. Всичките тези идеи, които аз много повърхностно нахвърлих, но са важни, защото, споменавайки в началото, че всички говорим за зеления пакт или зелената сделка, говорим вече за някакъв пакет средства, който ще върви към нея, който никак няма да бъде малък, трябва да бъде ясно очертана ролята на гражданите и на потребителите, които са в основата на изпълнение на всичките тези идеи, които се надяваме да бъдат включени. Естествено, каква е ползата за мен? Трябва да се попита. Потребителя ще живее в по-чиста околна среда, с по-чист въздух, почва, вода, опаковки годни за повторна употреба или рециклиране ще са новите опаковки, по-здравословни страни, както споменах, по-малко пестициди и торове, санирани сгради, на които не се спрях, но общо взето над 40% от енергийната консумация отива в сградите, така че там трябва да стане основното намаляване. Транспорта е една много голяма тема, която сама по себе си трябва отделна конференция. Аз казах, че по тази тематика ние предвиждаме, естествено в контекста на текстила, да продължим да говорим есента, вече на живо. Но до тогава се надявам през лятото комисията да има тези проекти на законодателство и плана, който ще бъде за развитието на индустрията и по-конкретно за определени сектори, които изброихме, така че да може, естествено в идеята на комисията, която е много амбициозна, Европейския съюз да бъде и да си върне ролята на един световен лидер в тази посока. Аз благодаря за вниманието и сега искам да навлезем малко повече в текстила, защото въпреки, че липсва ново законодателство, какво
би представлявал Зеления пакт за текстила. При нашето проучване ние намерихме много водещи компании, които преди да се заговори за Зеления пакт, вече са въвели определени нови технологии, както казах, парите са в иновациите, в нови технологии като REPRIEVE. Това е един нов модел влакно, което се изработва от рециклирани пластични бутилки. Това влакно се въвежда и то е продукт, който практически няма замърсяване, защото се успява да се включи в текстилната индустрия. Супима е някой включи своя микрофон и ще го помоля да го изключи. Моя, аз понеже говоря, съм аз. Говорителна. Само маркирам, за да мога да дам храна на дискусията, като се надявам да, текстилната индустрия да се включи по-натам. Това е един специален памук, който същевременно не е памук. И рефибра е една технология, която компанията много функционален текстил по тази технология, която определена голяма компания пусна и естествено патентова, е метод на рециклиран текстил, който включва повторно използване на памук. Памука е една от суровините, които изискват най-много вода. Отпадъци от памук да могат да бъдат използвани. Сега аз спирам до тук и давам малко думата на Илияна, за да продължим с текстил. Колеги, аз така, може би няма да съм в детайли по цялата презентация, тъй като ми се струва, че така, как се казва, и представяйки нашите заключения, в повечето случаи те дойдоха от опита, който ние намерихме в страните, в които проучвахме. Но аз наистина пък така ще започна от друга страна с новия план за действие, който касае и текстила, тази зелена сделка. Това, което се оказва нашата група отпадъци, изобщо количеството отпадъци, се оказва, че сред трите най-така основни проблеми, отчитани от гражданите. Това е извода от проучване на Евробарометър. Решението, което виждат пак тези анкетирани граждани, е, че трябва да се промени начина, по който консумираме и начина, по който произвеждаме. И това, което мен лично ме впечатли, че в света един камион текстил се изпраща за изгаряне или депониране всяка секунда. Това е огромно количество. Огромно. Което така в първия момент, аз често казвам и до сега не мога да осъзная,
Какво означава това? Но така или иначе, по-малко от 1% от целия текстил в света се рециклират в нов текстил, което означава, че нали, може и да повярваме. Аз все още, честно казвам, не мога да кажа, че това с камиона е така много достоверно. Струва ми се, зависи от камиона, разбира се, но ми се струва така малко пресилено. Но 1% от текстила се преработва в нов текстил, но не бива да забравяме, че текстила пък от своя страна първо има висок процент на, и възможност за повторна употреба, от друга страна за влагане в различни други продукти. Аз се надявам за предстояща дискусия да чуем и колеги с такива примери и впечатления да разкажат. Що се отнася за текстилните изделия в плана за действие, като се отчита, че те имат най-голям натиск върху околната среда, тъй като за производство на текстилните изделия е наред с храните, жилищното настаняване и транспорта, потребител на първични суровини и вода. Самия текстилен сектор от своя страна е представен предимно от малки и средни предприятия, но продаваните в Европа облекла се произвеждат другаде. И това означава, че без значение дали се произвеждат в рамките на Европа, суровините на света се изчерпват някъде другаде. Не в Европа, а пък от своя страна. Европа пък и няма такъв капацитет за производството на такива суровини. Така че комисията си е поставила амбициозната цел да разработи такава всеобхватна стратегия за текстилните изделия, с която се цели да се укрепи конкурентоспособността на сектора и неговата иновация. От вече няколко години подред, като цяло, решението за всички почти проблеми, като панацея, се появиха именно иновациите. И така сериозно внимание се обръща в представения текст миналия преди март месец, 2-3 месеца, за повторната употреба на текстила, тъй като наистина там капацитетите и възможностите са доста високи. Какви са мерките за изпълнението на тази стратегия? Екодизайна, тази хубава българска дума, проектирането на такива съобразени с околната среда, употребяващи по-малко на суровини, повече вторични суровини, такива технологии, това е в основата на почти всички производства в Европа към момента, би трябвало да стане в света. Като цяло, екодизайна като замисъла си, наистина сериозен така принос на човечеството, да кажа, в смисъл, че поставя основите на друг тип мислене и друг тип проектиране, което е заложено още в идеята за някакъв продукт или за някаква услуга. Стимулиране на закупуването на услуги вместо продукти, висок дял на разделното събиране на текстилните отпадъци. Факт е, че към 2025-та, поне по предишните документи, беше заложен един сравнително нисък процент. Но така или иначе, може би ще бъдем свидетели на коригиране на тези числа, да стимулиране на сортирането и повторната употреба. И в последната насока, едно от най-важните неща е прилагането на разширената отговорност на производителите и най-вече замърсителят плаща.
Как се разви управлението на отпадъците в годините и най-вече с последното изменение на директивата за отпадъците? Може би повечето, въпреки че те все още, доколкото си спомням, не са влезли в нашето законодателство, но така или иначе една от основните цели на промяната на директивата е именно да се прекъсне връзката между нарастването на брутния вътрешен продукт и образуваното количество отпадъци. Разбира се, тук не става дума само за текстил или битови отпадъци, тук става дума като цяло за тази ресурсна зависимост на производство, която се наблюдава в целия свят почти. Но у нас това, което следва да се каже, е, че тази връзка все още не е трайно прекъсната. В някои случаи може да има така определени така податки, че връзката се нарушава, но определено тенденцията си върви с нарастването на брутния вътрешен продукт, нарастват и образуваните отпадъци. Нещо хубаво, което ми направи впечатление, беше сутринта, като гледах в последната публикация на околна среда на Националния статистически институт, има вече един нов раздел, който е ресурсна ефективност и така доста данни има посочени там. Въвеждат се и промени за улесняване на режима за край на отпадъка, насърчаване на повторната употреба и промяна на таксата битови отпадъци, за която ви споменах, една така дългогодишна борба на Българска стопанска камара да се направи първо разграничение между бизнеса и гражданите и от друга страна и за бизнеса, и за гражданите базата за формирането на таксата да бъде на база реално образовани количества, което за съжаление все още така не е факт в страната. Имаме някакви надежди, които да се така изместват се във времето с всяка изминала година. По принцип, с новите нормативни изисквания, оползотворяването на материалите не се счита за предотвратяване на отпадъците, въвеждане на строго разграничение между отпадък и страничен продукт и отпадъците продължават да бъдат предмет, от който притежателят му се освобождава доброволно или по необходимост. Аз в този ред на мисли искам да кажа, че в Българска стопанска камара ние сме на финала на един проект, който е за създаване на платформа за отпадъци, които да се набира информация за отпадъци и за предприятия, субекти, които биха могли да ги преработват и да се създаде тази връзка. Някога имахме такива амбиции, наричахме го обмен на отпадъци, но сега с партньорството на колеги от балканските страни сме на път да финализираме един такъв проект, за който отново ще ви поканим, дано да не е пак в такъв формат. Както ви споменах и в предишната презентация, фактически за системите за разширена отговорност на производителя се създават доста така сериозни и всеобхватни изисквания, макар и наречени минимални, но те стават задължителни за всички страни, които прилагат директивите. Дефинират се ясно ролите, отговорностите на заинтересованите страни, системи за докладване и събиране на качествени данни. Това засегнах малко този проблем, но той категорично така стои с много голяма тежест в нашия ежедневен живот и особено за случаите, когато следва да бъдат вземани управленски решения, наистина качествените данни са от възлово значение и
те биха така, т.е. работата в тази посока, в повишаване на качеството на данните и надежността и тяхната достоверност ще доведе до наистина така създаване на реална картина на ситуацията и наистина решенията, които трябва да бъдат вземани за подобряване на управлението на отпадъците. Публичността на информацията е много важна и поне мнението на както на екипа на нашия проект, така и на Българска стопанска камара е, че наистина това би бил един от лостовете, който да доведе до подобряване работата на различните системи. Няма да се спирам в детайли на това. И тръгвам с опита, който ние сме проучили от европейските страни. За тази презентация съм избрала да представя Франция като единствената страна, в която има организация по оползотворяване и има законодателно въведена продуктова такса. Ръководили сме се от нещата, които сме проучили за тази страна, от една страна, и от друга страна опита, който ние имаме от вече години наред практика по разделно събиране и работа на организации по оползотворяване. В този смисъл в Франция си има законодателни норми, които се спазват и всички, и това става дума, че законодателството се отнася за юридическите и физическите лица, които предлагат нови текстилни продукти, обувки или домашно бельо, и като те имат за задължение и осигуряване на рециклирането и третирането на отпадъци от тези продукти. Но забележете, тук става дума само за нови продукти, текстилни продукти, обувки и домашно бельо. Така че при повторната употреба не стои въпроса с продуктовата такса. Това категорично трябва да бъде направено като разграничение и когато се пристъпи към формулиране на националните изисквания, това трябва да бъде взето предвид. Освен това, пускащите на пазара, т.е. това са така наречените задължени лица, производители и вносители, но тук съм болдвала и дистрибутори, както ви споменах, че има така доста проблеми в другите сектори. Та тези пускащи на пазара задължени лица могат да създават своя индивидуална система за разделно събиране и рециклиране или да се включат в създаване на вече създадена такава, или те самите да организират създаването на тази система. И в двата случая тези организации трябва да бъдат признати или одобрени от държавата. Това е в смисъл на терминологията, заради самия процес на признаване или одобряване. В повечето случаи има процес на верификация, акредитация, сертификация и така нататък. Разходите за управление на отпадъците се разпределят ежегодно между пускащите на пазара пропорционално на количествата продукти, които са пуснати през предходната година. При промяна в финансовите условия в сектора, организацията взема предвид становището на заинтересованите министерства, околната среда и индустрията, и информира участниците за новия размер. Скалата за различните текстилни изделия е определена на база критерии екодизайн, като са стимулирани, т.е. по-ниски нива на таксите са за
тези, които създават екопродукти, примерите, които даде госпожа Панайотова за използване на различни текстилни влакна и така. Тук сме поставили проценти, с които се намаляват тези продуктови такси. И както се вижда, всяко определяне на таксите и съответните стимули се разработват с определен срок на действие. Вече може би във Франция има нови такива стимули и като се отчита дълготрайността на продуктите при определяне на скалата, при определенето на бонусите се отчита и дълготрайността на продуктите и това специално в този сектор наистина е много сериозен проблем, тъй като редица от производителите на текстил практически създават своите продукти, така че те да бъдат възможни за употреба един сезон или една година и след това по никакъв начин не биха могли да бъдат използвани повторно, а трябва да подлежат на нова преработка или по някакъв начин рециклиране в друг тип продукт. В организацията в Франция е утвърдена само една организация и тя е утвърдена 2014 година. Като целта на при управлението на тази организация, която трябва да се постигне, е развиване на веригата за управление на отпадъците, като се отклоняват значителни потоци от битовите отпадъци за третиране и обезвреждане. Тоест, това, което отива в общите количества битови отпадъци, следва да бъде все по-намаляващо количество. С няколко така думи да разкажа за самата система. Тя обхваща дрехи, домашен текстил и обувки и целта е да се крайните отпадъци да се сведат до нула. Както се казва, силно амбициозна цел, но разбира се, тя е и дългосрочна. Какви са задълженията на участниците в системата? По-скоро те са стимулирани да внедряват такива дизайнерски решения, както разбрахме тези неща, им намаляват и продуктовите такси, оптимизират индустриалните методи за сортиране, хармонизират мрежата за професионално събиране, развиват печеливши възможности за оценка на продуктите. Целта, която е поставена на членовете на организацията е 50% събиране от годишните продажби на дрехи, спално бельо, всъщност предмета на организацията и повече от 95% материално оползотворяване на този текстил. Това са данните от Европейската агенция по околна среда, отчетени от, съответно, от френския статистически орган. Съвета на директорите на организацията се състои от 12 юридически лица, всяко от които определя свой представител. Производителите, вносителите и дистрибуторите на облекла също могат да бъдат регистрирани и да станат членове на тази организация, за да изпълняват задълженията си. Споменавам няколко пъти за тарифите за отстъпка според използваните рециклирани материали. Какви схеми за събиране използват организациите? Контейнери за текстил, събиране от врата на врата, също и разполагане на
съдове в супермаркети, търговски центрове и частни паркинги, предаване на облеклото на благотворителни организации, пазари за втора употреба, които помагат на потребителите да продават свои лични вещи. Организацията от своя страна следи потоците, за които се изисква сортиране и рециклиране. Така, за тези дейности, събиране и рециклиране, са създадени специфични изисквания и това аз мисля, че го споменах и в представенето на нашата идея за създаването на такава организация в България. Наистина това са сериозни изисквания, особено що се отнася за дрехи и обувки, в смисъл, че този поток, който ние третираме в случая, е специфичен, той е за лична употреба и е свързан с редица здравни изисквания, които трябва да бъдат спазени. И това е част от това представлява изискванията за тези здравни изисквания са част от изискванията на съответната организация. Съоръженията за сортиране и рециклиране са частна собственост. И с няколко слайда да разкажа за опита на Норвегия. Значи, ако в Франция са задължени всички пускащи на пазара текстилни изделия, обувки, да участват в такава организация и да постигат някакви цели, в Норвегия и тази система като цяло е разпространена в почти всички скандинавски страни, ползваната система е доброволна. И то се казва скандинавски ангажимент за повторна употреба и рециклиране на текстил. Тази доброволна система също един път присъединил се производител към нея, трябва да постига съответните цели. Горе-долу те са същите, които са поставени във Франция. Но всички участници там следва да спазват едни правила, които се верифицират от трета независима страна. Тоест, организация поставя какви са изискванията, организацията по оползотворяване ги спазва или всеки пускащ на пазара ги спазва и една независима трета организация ги верифицира. Тоест, тя проверява доколко са спазени тези правила. Всичко, основен принцип на тази система в Норвегия е този доброволен ангажимент. Доброволният ангажимент се състои от спазването на правила за управление на използвания текстил, за които има въведени критерии. Сертифицира се работата на системата на всяка една кандидатстваща организация. И се прилагат редица тестове, за да бъдат открити възможни проблеми. Държа се и официален списък на лицата, които подкрепят този доброволен ангажимент. Основни правила за управление на използвания текстил. Това е проследимост, документиране и отчетност. Това са това, за което и ние считаме, че трябва да бъде въведено като една основна дейност в работата на бъдещата организация, която би трябвало да се създаде в страната. Събирането на текстил за всеки един отделен етап от дейностите се поставят цели и критерии. Виждате събиране, сортиране, рециклиране и да се социална ефективност и комуникация. В доклада, който разработихме от проекта, доста подробно са разписани всичките тези изисквания, всичките характерни черти, както на системата във Франция, така и на тази в Норвегия и скандинавските страни. В Швеция в случая се използват пък допълнително инструменти за подкрепа на повторната употреба извън на тази
система, за която говорихме, доброволната. Там се предлагат различни субсидии от държавата за заплати на персонала, подкрепят се създаването на центрове за обучение и съответно държавата разпределя и фонд за стартиращи предприятия, които да работят в сектора. Като цяло, мисля, че ние ще можем да публикуваме нашия доклад на страниците на двете организации, така че всички, които имат интерес, ще може да си го свалите от там. Така, и да се запознаете още повече подробности. Ако сега имате въпроси по тези теми, които специално за опита на колегите в другите държави, можем да коментираме. А аз по-скоро бих искала да ви поканя за коментар на нещата, които ние предлагаме, така че нашето предложение към администрацията да бъде по-пълно и по-така конкретно, за да се и защитим пред администрацията, така че да бъде прието в параметрите, които да удовлетворяват както гражданите, така и бизнеса в посока постигане на националните цели. И имате думата, само ще помоля, преди да се изкажете, да представите с няколко думи, така че да можем да имаме реален протокол от нашата реалните изказвания и реален вносител на резултата ни. Чакаме ли от реализация? Може да задам на въпрос? Как се вземе думата? Не знам. Марти, може ли да се включиш да обясниш на колегите как се взема думата? Аз мисля, че колегите могат да говорим сега. Окей, може да продължа. Той мене не изключва. Да. Мене ми е много интересно да чуя и тенденциите на новото законодателство в сферата на текстила. Как ти виждаш в контекста на зеления пакт и това, което мисията като амбициозни планове предлага до момента? Дали някой от асоциацията може да каже нещо или някой друг да коментира? Здравейте! Чуваме се, виждаме ли се? Аз съм от асоциацията, тя стана вече нарицателно. Седмелин Спасов се казвам. От 25 години се занимавам с рециклиране, с повторна употреба на дрехи и съм председател на Асоциацията на работодателите на дрехи втора употреба в България. Асоциацията се от 14 фирми. Чуваме ли се? Има някакъв шум в системата, дали ме чувате? Аз предварително подходях, бях разбрала, че господин Калпакчиев, който е така доста навътре в темата зеления пакт, би могъл да конкретизира нещо. Само че не знам как, дали ни чувате, не ни чувате, не ми е много ясно. Ние говорите ли сте се спрели, може би за това не чувам. Това да не говоря аз. Колеги, аз съм го махнал от вас. Микрофонът е си пусна, за да чувам, аз иначе не мога да чувам. Thank you.
То от теб. Ти като имаш микрофон и говори на този това, така съм отмал микрофон. Нещо да е окей. Колеги, чакаме някой да се включи. Окей, аз давам напред с въпросите, тъй като явно има нужда от развиждане. Беше страхотно, че да, така, сте постигнали някакво движение в установяването на база за събиране на ресурси. Като цяло аз писах също теза за кръглата преди 4 години и от известно време следя по-скоро академичната литература и като цяло там нещата вървят по-скоро вече към използването на вторичните суровини за бизнес модели и това е в което всички много се интересуват. Като има и експериментални и така нататък. Специално за текстила един от интересните е, че може да се използва така нареченото лизингово общество. В Холандия има такъв, който вторичните суровини се използват за направата на нова дреха или просто дрехата се украсява, след което тя може да се дава на лизинг с месечна вноска или годишна и да се подменя. И това е интересен модел, който също задържа ресурса вътре в икономиката. Дали всъщност се е стигнало до такъв дебат за бизнес модели ми е интересно и също поне един-два, които съм видял до момента са, че текстила може да се продава във вторичния текстил, след това може да се продава във връзка с изолацията на сградите и енергийната ефективност на фирми, които правят в момента точно тези изолации. Така че това може допълнително да носи дали, монетарно изражение на на целия този процес, в смисъл на събиране и на оползотворяване на ресурсите. Тъй като чух, че се интересувате, т.е. търсите начин да използвате, да въведете заинтересовани групи в процеса. Т.е. използват ли се? Станало ли въпрос с министерството и асоциацията и комисията, всъщност, тя се води, за бизнес модели въобще, свързани с текстила и кръговата икономика? Сега до толкова, доколкото не сме обсъждали точно някакви бизнес модели, считаме, че към момента, за да се тръгне в тази посока, трябва да се набере известен опит и това би могло да се постигне точно с организацията по оползотворяване и продуктовата такса. Даже аз бих казала, че наистина може да се мисли от гледна точка на администрацията за използване на ПУДОС в едно така време, но не при сегашния му статут. Неговия статут трябва да бъде коренно изменен, така че да се заложат именно тези функции, които трябва да има една организация по оползотворяване, пък така или иначе повечето хора си внасят таксите, много хора внасят таксите, пък една част са по наказателни режими там насочени към ПУДОС, но така за бизнес модели по-трудно би могло да се говори още на този етап. Системата, да не е с тази продуктова такса. Като цяло, да, както ми подказва Любов, за нас е важно подхода на управление да бъде сменен, да, и да се така, дори да се въвеждането на продуктовата такса да бъде
насочено именно към бизнеса, който изпълнява тези функции, който е задължен. Тези хора, които са задължени като от законодателството да плащат тази такса, т.е. те се явяват в формата на замърсителят плаща, тези средства, които те набират, да бъдат насочени към тези, които рециклират съответните разделно събрани отпадъци. И понеже фирмите в рециклиращия бранш са, как се казва, те са един път сравнително малки като размер, втори път имат доста трудности на достъп до финансиране, особено що се отнася по така националните програми, така че да, така че точно този бизнес трябва да бъде стимулиран именно по този начин, през тази система. Има един принцип на Green Public Procurement, да, т.е. Да, зелено... Да, окей, разбрах, че Евгения Андреевска би желала да вземе думата. Как го виждаш? Аха. Здравейте. Ето теб се бе. Дали ме чувате? Нека давай ти думата. Чуваме ви, да. Добре, ако ме чувате, аз имам няколко конкретни въпроса и следвайки опита... Добре, разбрахте се в Далине в така насреща с изказване. Заповядай се в Далине. Така, бях почнал при малко да се представя, да се казвам. От 25 години се занимавам с втора употреба и търговия. Председател съм на Асоциацията на търгователите на трети и втора употреба в България. Накратко за асоциацията, 14 фирми членуват български международни. Занимаваме се основно с преработка и търговия на трети и втора употреба и текстилни отпадъци. За миналата година имаме внесени, т.е. обработени 35 000 тона, от които са изнесени 25 000 тона. Т.е. около 10 000 тона са продадени в България под формата на дрехи втора употреба, предимно в магазините и съответно помощни парцали за промишлеността. Общо взето, мога да разкажа накратко за съдържанието на дрехите втора употреба, които се обработват в България. Като 70% от тях са наистина пригодни за повторна употреба и това ги прави един много ценен ресурс, а не, нали, както обикновено се казва напоследък, боклук. Така че, освен тия 70%, има и 10% помощни парцали, които пък съответно се дистрибутират и се продават на промишлените предприятия, които също са незаменими, защото БДЖ, например, не може да си чисти смазочните материали без такива памучни парцали. Те са специално пригодени, нарязани, направени на балички и така нататък. Има около 7-8% обувки. Те така се събират на Запад, така ги събираме и тук в България. И всъщност едва под 3% от цялото количество ние ги депонираме. Т.е. 97% на практика от всичко, което се събира на Запад или в България, се използва повторно, рециклира или изгаря малка част от тях, пропусна така, че се изгарят и за енергийно оползотворяване, но и цяло под контрол. Абсолютно всички ние, нашите фирми членки, са регистрирани като оператор за текстилни отпадъци. Внасяме и работим по европейско законодателство, съгласно регламент 1013. Така че всичко ни е на чисто. За миналата година, даже мога да кажа, че сме внесли над 18 милиона лева данъци и осигуровки в бюджета на държавата. Така, какво правим в България? За миналата година, т.е. от 2-3 години вече, стартирахме пилотни проекти за събиране на дрехи втора употреба в българските общини. Вече имаме представителство в 11 общини, мисля.
като започнеш от Столична, Пловдив, Бургас, Стара Загора, Шумен, Сливен. Миналата година сме събрали над 1800 тона текстилни отпадъци, дрехи втора употреба основно. Като това, което, както каза и преди малко госпожа Павлова, го правим изцяло така на наша, на наш доброволен ангажимент със съдействието и поканата на общините, защото общините така са проактивната част, тъй като ние, изличайки текстилния отпадък от общите потоци, им спестяваме значителни средства. И тия 1800 тона се явяват сериозен фактор за тях. Проблема обаче е, че всъщност тази сметка я плащаме в общото ние, тъй като съдържанието на ценни дрехи вътре не е такова, каквото като да го купиш от Скандинавията, например, защото ако скандинавски стоки около 70% са повторна употреба, са годни за повторна употреба, то при българските текстилни отпадъци едва около 50%. И вътре в тия 50% също съдържанието не е добро, като ние основно след преработка ги изнасяме за Африка, Пакистан, Индия и така нататък. Така че до този момент търпиме известни загуби от тези пилотни проекти, но въпреки всичко желанието си наистина да помогнем и крайна сметка да завъртиме колелото и кръговата икономика, го правим това нещо, няколко фирми го правят в нашата асоциация. И сега тук бих казал, искам да уточня нещо, че госпожа Павлова каза, че имаме 10 000 контейнера, нали, в началото, не са 10 000, те са много повече. Но те са в Европа основно, тъй като ние сме международни компании, повечето от нашите фирми. И имат контейнери за събиране в Западна Европа, в Канада, в Щатите. А пък в България са едва 200 тия контейнера все още, но при една подходяща законова рамка е възможно значително да се разширят, разбира се. Така че имаме опита и в събирането, и в сортирането, и в търговията на дрехи втора употреба и сме готови активно с опита си, с експертизата си да сътрудничаме на Министерството на околната среда и води, на всички заинтересовани страни в този проект. Ние сме на линия, така че това беше накратко. Ако вие имате въпроси към нашата дейност или нещо, което мога да бъда полезен, съм на среща да отговоря. Аз бих искала да те питам, как би се вписал бизнеса, вашия бизнес, в организацията по оползотворяване, така както я коментираме, и може да кажеш и вашето виждане за бъдещата организация, като се различава от това. За България, разбира се, говорим. Ние бихме правили това, което правим и сега. Т.е. да събираме, да сортираме и да продаваме дрехи втора употреба. Това не е работа, това разбираме. Вече самия финансов механизъм, който ще бъде приложен, е друга тема. Там сме готови да участваме в изграждането му. Със сигурност трябва да има така наречените продуктови такси, които да се платят от новите текстили на практика. Вече колко ще са те, т.е. размера на таксите, зависи от това колко ефективно ще се извършва самия процес по събиране и преработка. Това е въпрос на калкулации. Ние съвместно с БЕСЕК, с Българската стопанска камера, така от доста време работим по този проект. Направили сме поръчка стопанска камера на Денчсад, на австрийската фирма Денчсад, която има представителство и в България, да изготви такъв доклад. Ники мисля, че и той някъде участва в конференцията, ако той има какво да каже, той има какво да каже по този проект, също може да се включи. На въпроса, да, готови сме да съдействаме, имаме опит, експертизата, имаме софтуерите, защото всички тези, мисля, че са около 15 000 контейнера в Европа и в щатите се управляват с софтуер, с опит трупан вече 10 на години, така че над 10 години в събирането, така че сме на линия. Аз да благодаря. Вие можете да бъдете полезни и при създаването на критериалния апарат за събирането, за преработката.
Така че в доста насоки и най-вече в това, като използвате продуктовата такса, в това разбира се трябва доста добре да се обмисли, но продуктовата такса като така източник на средства в посока за оползотворяване на тези отпадъци, които вие не можете търговски да използвате. Нали така? Да, точно така. Там е смисъл именно прилагането на тази продуктова такса, защото има, както казах, 50% са годни за употреба, но този процент е значително по-нисък от останалите европейски оригинал, така ги наричаме оригинали. Да. Това не е достатъчно да покрие разходите по събирането, защото си има логистични разходи, има си амортизации, камиони, хора, след това сортиране, така че... Да, и аз приканвам, благодаря ти, Севдалина, приканвам и Николай, ако ни чува, да се включи. Той е с така доста натрупан опит и информация най-вече. Пък разбира се, да, госпожа Евгения Андреевска, тъй като никой не се отзовава, госпожа Евгения Андреевска ми писа тук. Здравейте! Благодаря, че се включвате. Здравейте! Аз мисля, че с вас се познаваме. Виждали сме се на една от нашите презентации. Имам конкретни въпроси. След като сте проучвали опита на държави, в които се прави разделно събиране на текстил, дали в някоя от тях са определени критерии за край на отпадъка от текстил? Ще си поясна въпроса допълнително с това, че повторната употреба и подготовката за повторна употреба са две абсолютно различни неща. И те са определени в закона. Затова, когато говорим за текстилни отпадъци, тогава имаме подготовка за повторна употреба и в случая трябва да имаме и критерии за край на отпадъка, за да се върне нещо в търговската мрежа, тъй като по отношение на здравните изисквания има наредба на Министерство на здравеопазването, която определя изискванията за дрехите втора употреба, които се връщат в магазинната мрежа. А обувките пък в тази наредба са тотално изключени, те не са позволени за повторна употреба. Това е наредба 27 от 16 август 2005 година на Министерство на здравеопазването. И за това въпросът ми беше дали някъде има направени стъпки по определене на критерии за край на отпадъка на дрехите втора употреба. И по повод предишното изказване, че всъщност трябва да се правят някакви стъпки в областта на оползотворяването и рециклирането на отпадъците, които не могат да се върнат в търговската мрежа, защото те са отпадъци, за да се върнат в търговската мрежа, трябва да се превърнат в продукт. Ние сме направили няколко полезни модела, които всъщност оползотворяват текстилния отпадък в мебелните плоскости, за които сме направили промишлени експерименти. Това е полезни модели, регистрирани в патентно ведомство и в Европейското патентно ведомство също така. И те са за текстилни отпадъци в мебелните плоскости. Единият полезен модел, а другия за интериорни плоскости. Така че, нали, всеки, виждайки проблемите, работи в някаква област, но по-скоро въпросът ми е за критериите за край на отпадък. Като работещи по този проект, дали сте проучили, дали в някоя страна това нещо съществува, защото на страницата на Европейската комисия няма такъв критерий. Това е. Благодаря ви. Доколкото аз знам, ще се опитам да отговоря, а приканвам и колегите, които имат повече информация. Самите национални системи са работили по темата, специално това в Норвегия, което е разработено. Те имат критерии за всеки един етап на техните
на преработката на отпадъците, от събирането, третиране и така нататък. И накрая за връщането в някаква търговска мрежа, за използване на социални цели и прочие. Та, в този смисъл при тях такъв критерий има. Но това, което и аз искам да кажа, европейски общ критерий за край на отпадъка, така както за металите има, за текстила не е разработван. Има някакви наченки за пластмаса, но доколкото знам, той не е утвърден. Но без такъв критерий, дори колегите от Асоциацията на преработвателите имат, изпълняват някакви изисквания, които също да са в, биха могли да бъдат, могли да бъдат някаква степен такъв критерий за край на отпадък. Но европейски и съответно национален, и на мен не ми е известен, да кажа честно, но критериален апарат в тези системи има. Ако може, той да не е публичен. Да, кажите, Вдалин. Да. Наистина така, има известна неяснота по този въпрос. И сега точно заради това работиме с Юрик, това е Европейската асоциация за рециклираща индустрия, и съвместно с Европейската комисия се изготвят такъв критерий за край на отпадък. До сега всъщност бизнесът не работи като цяло на така наречения best practices. В цял свят, в цяла Европа се събират дрехите и обувките заедно, като облекла втора употреба. Според регламент 10-13 се търгуват съвсем нормално. Примерно в нашата страна те влизат като облекла в повторна употреба, където вътре си съдържат и обувки. Като обувките, да, наистина забранени са, въпреки че със здравното министерство вече сме на финалната права да се ремонтира тази наредба, която е абсолютно стара от 2006 година и нарушава няколко европейски директиви и принципи. Така че това скоро време трябва да отпадне, но така ли, че обувките се преработват тук, реекспортират се, не виждам причина. И тук възниква всъщност и големия въпрос, какво правим и с тези български, примерно от 1800 тона събрани миналата година, 7-8% са обувки, което си е около 150-60 тона, и ако всъщност ние не разрешим въпроса с повторната употреба на тези обувки, трябва да ги изгорим ли, какво трябва да стане с тях. Нали, ние на този етап естествено се изнасят, обработват се и се изнасят, но така или иначе това нещо е неразумно да продължава така, пък от чисто да речем, ако говорим хигиенични съображения, как може да ски обувки стократна употреба, защото на един сезон се употребяват по 100 пъти, се наемат тия ски обувки, или пък боулинг залите обувки за стократна употреба да съществува този бизнес, пък за обувки втора употреба да не съществува. Нали, говорим тук за една известна дискриминация. Така че аз не виждам проблем да си работи бизнеса, въпреки че пак казвам, има неяснота в европейското законодателство, работиме усърдно и по европейска линия, с Европейската комисия, както и с българските власти, тук с Министерството на здравеопазването, за уреждане на тези неясноти. Но пък от друга страна, бизнеса в цял свят работи на така наречените best practices и не виждам проблем да си работим и така. Надявам се да отговорих на въпроса. Благодаря. Ако мога и аз да добавя нещо? Сирма Желева се казвам, секретар съм на Асоциацията на преработвателите на дрехи втора употреба. Само да добавя, че наколкото на мен ми е известно, всъщност Франция има разписани критерии за край на отпадък след процеса подготовка за повторна употреба на текстил. Те, както казахме, са единствената страна, която всъщност има въведена разширена отговорност на производителя за текстил. Тоест, след въвеждането на тази разширена отговорност на производителя, те са уточнили критериите след подготовка за повторна употреба. Също имат разработен документ за така наречените помощни парцали за индустрията. Да, всъщност фирма отказва и нещо от кухнята на нещата. Ние съвместно с Юрик точно това всъщност разработваме и Европейската комисия. Този френски критерии за край на отпадъка да го пренесем, да стане общо европейски.
Така че абсолютно наистина скоро време трябва да го имаме, тъй като гайдлайна, който излезе март месец на Европейската комисия, тук съжалявам, Ники, не знам дали е на линия все пак, но този гайдлайн, който излезе, точно ясно регламентира сроковете и какво трябва да се направи по частта текстилно рециклиране и това за оформянето на крайна отпадъка като терминология и като изисквания е едно от първите неща, което трябва да се направи, така че смятам, че съвсем скоро ще го имаме решението на въпроса. Дай Боже, благодаря се, Евдалина. Искам и нещо друго да кажа. С колеги от пластмасова, преработватели на пластмаса, оказа, че има разработени доста добри, разработено доста добро ръководство за крайен отпадък, което така, вместо да бъде прието, защото пластмасата е другия доста сериозен проблем, вместо да бъде прието от Европейската комисия, все още се бави и само стои като проект, може би вече 2 години. Така че дано в текстила да не е този случай, за да наистина да се отпушат нещата и да върват както трябва. Други изказвания, заповядайте. Може ли да се включа? Заповядайте. Чуваме ли се? Чуваме се. Може ли да се представите? Защото... Разбира се. Да. Казвам се Любомир Димитров и ние сме един екип, който се занимава с това, което се засегна в презентациите, а именно този остатък от отпадъка, който просто изобщо трябва да отиде на депо. Става въпрос за следното. В презентациите чухме два акцента много важни. Нулев отпадък и иновация. Това, което не ми хареса, че се спомена думата изгаряне. Технологията, която аз с две думи ще споделя, е тази, която не е изгаряне. Освен това има нулев отпадък, няма депониране и няма емисии и това нещо изниква един конфликт. Вие казвате да проучим опита на водещи държави. Не може ли България да бъде пример за тези водещи държави? Защото технологията е нова и нейното въвеждане в България е един много добър момент, в който България може да се позиционира на картата на преработвателите в Европа. И според мен не е правилно само да очакваме от други страни да видим нещо, дали е направено. Има признание от Европейската комисия и аз представям ето на камерата, това е документ от Европейската комисия, в който тази технология абсолютно горещо се препоръчва за въвеждане. Освен това, има становище на БАН, което е много позитивно за технологията за производство на синтетичен газ, който е с 20% по-чисто от природния газ и е гориво, чисто гориво. Този синтезен газ е вече документ за крайна отпадъка в Норвегия като протокол с изисквания. Това е единствения в Европа, който го има. Тя не е в Европейския съюз, но има споразумения. Така че имаме едно неформално одобрение на Министерство на околната среда. В момента се търси пилотен проект. Господин Светелин Спасов знае за какво става въпрос. Ролите в идеята да има беземисионно и без депониране приключване на отпадъка, ролите са две. Фирмите, които могат да имат нужда от крайно оползотворяване и нулиране на отпадъка, и институциите, които трябва да съдействат. Това са двете много важни точки. Благодаря ви. Благодаря ви. Чакаме други. Колеги, имате ли други мнения, становища? Очаквания. Аз мога да ви уверя, че първо, че нашите презентации ще бъдат качени на сайтовете на БСК и съответно на Европейски институт. Ние ще подготвим вече официалните си писма с предложенията към Министерството на околната среда и водите. И наред с тези предложения ще бъдат така описани и вашите
предложения също така да кажа, в това число и за крайно отпадъка, в това число и технологията, която спомена колегата Димитров. Така че ще се опитаме да достигнем до, наистина до заинтересованите страни, които да въведат в България един европейски подход. На мен това ми се иска, защото нещата, които споделяхме на нашите срещи и в Народното събрание, и в Министерството на околната среда, бяха, че това, което виждаме като практика в сектора отпадъци, не съответства на нашите очаквания към присъединяването ни към Европейския съюз и внедряването в България на добри европейски практики. Надяваме се с текстила нещата да тръгнат в друга посока. Това е окончателното, така финалното ни послание към законодателите. Аз също искам да благодаря на всички, които днес останаха толкова много до края. И естествено, че беше важно да поговорим за Зеления пакт, тъй като тенденциите, мене много ми се искаше да може да задълбаем, но това ще стане явно малко по-натам. В тенденциите на новото законодателство, което до лятото ще има очертания. Както каза Илияна, нашия проект приключва, ние ще предадем, това беше и целта ни, да предадем на Министерство на околната среда и водите нещо по-иновативно, някакво предложение, което те наистина да могат да разработят по подходящ начин. И много се радвам, че с Зеления пакт натиска ще стане двупосочен. Тоест и от Европейската комисия ние имаме този граждански натиск, който ще дойде от гражданите на цяла Европа. Аз искам да спомена, че и през Европа директ, но в София ние ще разпространим заключенията по нашия проект. И отново ви благодаря и ви пожелавам един хубав ден и успех. Благодаря ви. Довиждане и до нови срещи. Благодаря и от мен и до нови срещи на всички колеги. Ми те взеха да напускат хората и аз напускам. Да.